Здравейте хора! Аз съм Веси, а вие сте с моя влог. Днес ще ви покажа кои са новите ми придобивки през последния месец и по-точно кои са най-готините от тях. За първ път ще направя нещо, което до сега не съм правила, а то е именно да изчакам пратката ми от Афект да бъде отворена в това видео. По принцип не мога да се сдържам и винаги когато получа пратка от Афект, готова съм си ножичка, винаги когато получа пратка от Афект я отварям на секундата, защото наистина съм супер нетърпелива да видя какво има вътре. И сега ще видим заедно. Най-после настъпи момента. Много интересно какво съм изпратила този път. Първата пижамка е ето тази. Тя е с дълга долница и между другото ми казаха, че материята им е обновена. Нямам търпение да я пробвам. Наистина на допир се усеща колко е нежна. По принцип всички досега пижамки са били изключително нежни на допир и просто се едно галят тялото, че усещането е невероятно и са изключително удобни за спане. Ето бързам да ви покажа и долничката на цветчета. Много готина пролетна. И са изключително нежни за спане, са просто уникални, защото просто лягате си, все едно нямате дреха на вас, толкова е леко усещането. Преминаваме на следващата лятна пижамка, която е с плотниче, изрязано и нямам търпение да ви покажа долничката. Тук изненадата е изключително приятна. Вижте колко е свежа. Супер сладка. И най-голямата изненада. Па-да-дам! Кой би се сетил? Супер яка идея. Пижамка с авокадо. Сега ще ви покажа и корничката. Само да не съм объркала нещо. Да. Ето и на нея има авокадо. Ще ви споделя линк долу в описанието, линк на сайта, където ще може да разгледате всички нови продължения на Афект. Ето тази раничка. Много е яка като материя. Дава, освен като раничка, може да я направите и на чанчичка за кръстата. Преминаваме нататък. Това ми е топ продукт, най-добри. Наистина много ми харесва. Аз вътре всъщност съм си подготвила и ето тези два чифта очила на марката Now, която ме убедиха, че има 100% защита от слънце и е италианска марка, което до някъде ме накара да направя покупката си. Ще да пропусна, че когато си купих тази блузка, която ме виждате, в същия магазин си харесах ето този кащерезон. Той е с дълбока талия, даже бих казала доста дълбока талия. Между другото стои точно ето до тук някъде стига талията. Много яки кадрички има отпред. Отзаде и с цип. Много модерен, готин с един много як джоб ето тук отстрани. Кожен, бе изобщо супер попадение. Другото е ето това потниче зелено, което е чудесно за лятото. Цената му беше около 6 лева. От същия магазин си купих и ето този потник. Мисля, че пак цената му беше толкова. Ако успявате да видите, мисля, че е супер предложение за лятото или дори за по-хладно време с една къса поличка. Също може на дискотека. Нещо доста актуално е следващото. Това е една блузка, чието деколте също много ми харесва. Това е ето тази блуза, за която получих доста запитвания. Тя е от Zara, не е от Истанбул. Купих я преди няколко дни, но поснах снимка и много момичета ми писаха откъде е тази блузка. Между другото бях си купила ето тази първоначално, преди да заминем за Бали. Също беше 13 лева и съм доволна от качеството и предвид цената е супер. Така, преминаваме и на следващото по темата. Тази туника
Тази туника си я купих от Zara. Да, представих си я с къси панталонки, които дори може би няма да се виждат изцяло, защото тя ще ги покрива, и едни високи платформички. За лятото мисля, че топ облекло. Следващото много сладко нещо, което изтичах до женската част и си купих ето това потниче, което струваше също 12 лева. Тази блузка е от Zara също. Няма да казвам пак, любимия ми магазин. И това е ето този пуловер, който може да се носи с ето така нагънато ръкавче и седи много готино. Друго нещо, което съм купила от Zara, тази чанта в червено. Мисля, че е супер готина. И така, това бяха покупките, които направих през последния месец и споделих с вас. Надявам се видеото да ви е харесало, надявам се да ви е било полезно. Очаквайте много нови видеа от мен. Абонирайте се за канала ми. Благодаря на всички за милите коментари. Оставам ви за скоро. Чао!